Ето тук сега снимам малко от пътя, да го видите. Не се усетих, че то долу е много стръмно и там няма как с една ръка да караш. Тук един път нагоре, един път надолу. Тук е по-лекото трасе, дето мога да снимам, че иначе си трябва две ръце, че си е път горски. Тук дъбки, попълваме всякакви. Брум, брум, брум. Ето го и другата ми кола Голфа, къде е паркирана. И нея трябва да стегам, да я подкарвам. Ето и тук съседа. Още половин километър и сме си вкъщи. Ето тук са. Аз тук съм бая разчиствал дървета, тук не можеше да се мине. Клоните шибаха колата. И пътя имаше огромни дупки. Сега има дупки, ма преди беха по 30 см. Колко камъни с мунето сме пренесли. Тук сме дърпали. И пак има нещо. Пак водата пълни някакви дупки. Миналата година много време загубих да правя този път. Вместо да си правя къщата. Ма то нямаше как бе, то камион не мога да ти докара материал, не могат да минават, клони се закачат. С стълби съм се катерил тук нагоре да ги кастра и накрая вместо камионите аз си докарах материала. Бидони за вода си докарах. Опа! Добре. Така. Тук сега последната отсечка към къщи. И там едни навеси правих набързо, да мога да скрия мебелите, багажа, да. Пък с идеята вече да го направим като хората, ама всичко си е пари, майстори. Така, опа! Тук съм почнал едно разчистване на дървета. Хем да ми излезе слънчице малко. Хем за зимата да има. Така е. Ето къде ще си къртим. Правим си паркинг, ето къде имам гараж и къщата, гората. Насекъде гора.